Сега бих искала да ви анонсирам една новина, която е абсолютен прецедент в модния и културния живот на страната ни. Много се радвам, че ние сме първото телевизионно предаване, което има шанса да я отрази. Наскоро наш екип от фотограф и гримьор, както и стилист, спечели конкурс, организиран от най-известното модно италианско списание. И ми е изключително приятно, че те ще бъдат на гости в нашото студио. Но нека сами да ни разкажат фотографът Кирил Станоев и гримьорът и стилист Диана Стоянова. Здравейте! Здравей, Гери! Как се чувствате? Страхотно се чувстваме. Това за нас е едно невероятно постижение. За мен лично това е върха, който може един гримьор и стилист да постигне в нашия бранш, така че няма как да не сме щастливи. Нека преди да започнем с това наистина велико постижение, да ни разкажете за своите професии. Аз освен с фотография се занимавам с други неща, с интернет технологии, с живопис. Преди повече, сега вече не толкова, откакто се занимавам с фотография. Имам малък бизнес, това общо взето с което. А от колко време се занимаваш с фотография? От 3 години наложи ми се да прекъсна да рисувам, тъй като имах проблем с ръката и нямаше как да се занимавам и с известно време. Диана, разкажи ни за твоята професия. Ти си гримьор и стилист. Да, се занимавам основно с грим. В момента съм водещ гримьор на една световна марка. Освен това, разбира се, участвам в много независими проекти, фотосесии, изявявам се и като стилист. Как се получи това да се сработите заедно и да създадете нещо толкова велико, станало в последствие? Може би ни събра една наша обща приятелка, Хриси Тушева, която всъщност е и модел в нашата фотосесия, в кадъра, който спечели този голям конкурс. Освен модел, тя е и стилист. И всъщност аз съм нейн курсист по стайлинг. И така постепенно ние станахме много добри общи приятели. С Кирил сме правили, разбира се, и много други фотосесии авторски. Това не е първа да ни съвместна изява. А как разбрахте конкретно за този конкурс? Кирил... Аз видях в сайта на списанието, че има обявен такъв конкурс. Поначало аз всъщност не участвам в конкурси, защото нямам такова разбиране за изкуството. Т.е. не смятам, че то е измеримо и едно нещо може да се постави над друго. Но тъй като темата, която беше обявена, ми допадна много, тя беше относно синия цвят. Трябваше да се представи нещо издържано в синьо, независимо по какъв начин. Ние имахме подобна сесия, която бяхме направили преди това и предположих, че може да се получи нещо интересно и затова изпратих кадрите. Разкажете ни сега за самата фотосесия. Как протече тя? Самата фотосесия е една от най-интересните фотосесии и преживявания изобщо, които съм правила като гримьор и стилист. Тя е с много интересна тематика. Това е един фоторазказ. Снимана е на много необичайни дестинации. Тя е нощна фотосесия. Въртят снимките в момента и показват за самата сесия? Да, снимахме в нощна София на много необичайни места. Самия Кирил много се беше постарал да намери изключително атрактивни и интересни места, за да представи нашата идея. Като особено интересно е, че последните кадри ние ги снимахме в една стара запустяла сграда, която впоследствие разбрахме, че там се правят декорите за всички театри в България. Беше наистина мистериозно, малко зловещо, една невероятна атмосфера, която Кирил използва по възможно най-добрия начин за своите фотографии. А за колко време успяхте да заснемете фотосесията? Технически за около 2-3 часа, естествено, аз мога да удължа този период до няколко месеца, защото много дълго време търсих локация, която беше подходяща за това нещо. Нещо, което наистина на 100% да съвпада с първоначалната идея, която имах и чак, може би след 2 или 3 месеца успях да намеря нещо, което ще ни свърши работа. Иначе самата сесия протече за около 3 часа, след това естествено имаше постобработка и така нататък, но може да кажем 3 часа. Аз забравих да попитам, но самата фотосесия е конкретно направена за конкурса, който е от... Не, тя си е била направена предварително и просто вие сте решили да използвате за... Не. Поначало аз обичам да реализирам свои собствени проекти, защото не смятам, че ангажиментите, които получавам в професионалната сфера, са достатъчни за моето развитие като фотограф и като артист. Така че през определен период от време се опитвам да създам нещо малко по-интересно. Работя с нея, с Хриси, с която всъщност ни запозна и почти всичко, което правя, ни се получава много добре, смея да кажа. И това е едно от нещата, които бях направил, просто за
нашето развитие общо на тримата. Аз изцяло подкрепям това, което каза Кирил. Аз си работя изцяло в модния бранш, но комерциалните проекти, по които работя, не се отличават с особено високо ниво на креативност. Така че, когато искам да създам нещо наистина интересно, атрактивно и с така висока художествена стойност, било той мой авторски проект или на фотограф или на дизайнера, това са обикновено нашите независими проекти, както е в случая. Добре, значи фотосесията е била създадена. Разбрали сте за конкурса на най-известното модно списание, на което името, за съжаление, не мога да спомена, но съм сигурна, че всички се сещат за какво става на въпрос. И какво се случи от тук насетне? Ами, аз изпратих кадрите, които бяхме направили. Всъщност разбрах за този конкурс 3 дни преди крайния срок. Изпратих кадрите. Много бързо след това получихме имейл, няколко дни след приключването на конкурса, получих имейл от журналист от списанието, че кадъра е между печелившите, които участват в тази изложба. След това получих покана за самото събитие. Това беше общо взето. Доколкото съм запозната, са били избрани 20 фотографии от различни страни. А колко страни са участвали като цяло и колко снимки са участвали в този конкурс? Имам информация единствено за броя на фотографите. Това всеки може да го провери в сайта на списанието. Изложени са всички, които са предложени за участие. Над 2000 фотографии. След това ти получи покана за самото събитие и отиде там. Разкажи ни повече подробности. Какво се случи? Кой беше там? Събитието беше организирано много интересно. Аз специално за първи път присъствам на нещо подобно. Присъстваха страшно много хора от италианския шоу-бизнес, от италианския елит. Тези, които познах между присъстващите, беше Диана Пикасо, която е внучка на Пабло Пикасо. Присъстваше Франческа Сузани, която е редактор на ето тук самото също списание. виждаме същевременно снимки. Това е от мейкинга на фотосесията. Присъстваше Лапо Елкман, който е един от водещите дизайнери световен мащаб в момента и имаше участие, имаше връзка с това, което се организира там. Присъстваха също много от фотографите, които участваха в изложбата, както и, както казах, много лица от италиански шоу-бизнес. А ти успя ли с някой конкретно лично да разговаряш за конкретната снимка, която е била одобрена? Разговарях естествено с другите фотографии, които бяха там. Разговарях с Алесия Фурнари, която е журналист в списанието. Разговарях с още други хора. Не успях, за съжаление, да запомня имената на всичките, но беше чудесно. Много се радвам. А какво се случва след това? Предложиха ли ви те някаква работа или нещо? Какво ще стане след този конкурс? След този конкурс, естествено, аз трябва да продължа да работя, за да продължа да се развивам. Дали ще получа предложения за работа или не, за момент естествено не мога да кажа. Мина твърде малко време от тогава. Естествено, надявам се това да доведе до нещо повече, но главната цел пред мен е да продължавам да се развивам като артист и като фотограф. Като награда получихте ли нещо? Аз мисля, че самото присъствие на такова събитие от такъв мащаб е повече от достатъчна награда за това, което правим аз, тя и Христина, така че това ми е напълно достатъчно. Да, това наистина е едно голямо призвание, защото мисля, че за първи път роден екип успява да стигне до това велико списание. Но все пак нямаше ли някакъв финансов стимул, който Не, мисля, че няма такава практика. Мисля, че няма такава практика като цяло, но пак казвам, това не е мотивиращо за мен. Аз не работя в тази посока. Ние работим за да създадем нещо, което може да се покаже навсякъде, да бъде нещо красиво, да се покаже както тук се случи пред много хора и да е интересно за всички. Това е. Как ти се сториха другите фотографии, които бяха одобрени от всичките? Аз харесах всички. Те бяха избрани фотографии на различна тематика. Куратор на изложбата беше Алесия Главяно, който е главен редактор на италианското списание, както и на още някои издания от същия бранд. Беше застъпен широк спектър от теми. Всъщност всичко ми хареса. Всичко, което видях, ми хареса. Диана, ти как се чувстваш след цялото това нещо? Това за мен е неочаквана победа. Аз знам, че ние работим на много високо ниво и рано или късно трябваше да получим това признание и се надявам от тук нататък да имаме все повече такива международни участия. Не съм сюрпризирана, кой знае колко. Макар че някъде около 10 дена преди това събитие той ми писа в социалната мрежа. Очаквам нещо наистина изключително голямо, нещо, което за първи път се случва на българи, но всичко беше потънало в абсолютна мистериозност. Той не пожела да ми каже какво, защото е малко суеверен. Кирил не е словоохотлив човек и аз изцяло му се доверих, не го попитах какво.
Разбира се, научих. Но ето, че то се И случи. си е заслужавало и се случи. Как се роди самата идея, какво точно да включва фотосесията? Тя е много интересна, как едно момиче се преобразява, откъде дойде идеята и може би по-детайлно да разберем как точно се е преобразила самия модел в фотосесията. Самата идея е авторска на Кирил. Всъщност в нашите фотосесии, които работиме с него, понякога аз съм автор, като стилист. В случая обаче той си автор. Идеята е негова. Така че може би е хубаво той да разкаже. Аз мога да кажа как направих тази метаморфоза от Хриси. Не мога да ти кажа точна причина или точен момент, в който възникна тази идея. Аз като цяло се вдъхновявам от твърде много неща, от художествена литература, от изящни изкуства, от филми, от хора, от моменти, които виждам на улицата и от много неща. И така че в един момент имах като идея да направя нещо с Хриси, нещо в този стил, като в последствие, след като коментирахме и със самата нея, стигнахме до някакъв финален вариант на идеята. Естествено, тя претърпя много промени, но като цяло се спряхме на това и пак казвам, във времето, в което търсех локация, основната идея претърпя няколко промени, но в крайна сметка се стигна до това нещо, което направихме. А какво те провокира да избереш точно тази локация? Атмосферата. Атмосферата ти я почувства. Смятах, че единствено там мога да предам нещата, които искам да покажа по точно този определен начин. А сега да разберем и как премина самата метаморфоза. Относно стайлинга, наистина аз бях изправена пред предизвикателство, тъй като Хриси е една много спортна дама, много сексапилна. А пък аз трябваше да я преобразя първо в една малко скучна офис дама. Доста се чудех как да я облека. Разбира се, непрекъснато коментирахме с Кирил. Всичко това съм го споделила с целият екип. Не беше изцяло така моя инициатива само. Използвахме перука, използвахме очила. Разбира се, всички похвати на гримьорското изкуство. В по-голямата част от кадрите тя изглежда много семпло, много обрано. Докато в последните вече кадри, както с фотографското майсторство на Кирил, така и с моите умения на стилист и гримьор, тя претърпява една тотална метаморфоза и се превръща в една изкусителна съблазнителка в последния кадър. Трудно ли ти е съчетаването на професията и гримьор и стилист? Не, те взаимно се допълват. А къде се чувстваш по-комфортно? Когато гримираш или когато правиш стилистиката на една фотосесия? Основно на този етап аз се изявявам като гримьор и там се чувствам много силна и уверена. Макар че пък съм най-щастлива, когато съчетавам двете неща, когато имам възможност да правя такива авторски проекти. Имам страшно много идеи. За съжаление, в България модното пространство е твърде тясно и ограничено за мен и не мога да реализирам всичко, което имам предвид. Какво според теб липсва на нашето модно пространство? Няма достатъчно свобода за творците ли? Навлязли сме в едни коловози, от които не знам дали скоро ще излезем. Не се дава свобода, не се дава път на креативните идеи. Тоест няма шанс да се развиват хората във всякаква насока. За съжаление, когато искаме да работим наистина на високо ниво и креативно, ние разчитаме и залагаме на нашите авторски проекти, инвестираме много финанси от нас самите, за да ги реализираме. За това нещо не се плаща в България. Предишните ви авторски проекти достигали ли са отново някакви такива постижения? Случвало ли се нещо с тях? Защото казах, че и преди това сте работили заедно. За съжаление... За момента не, но аз, както ти казах, поначално не участвам в такива конкурси и предполагам, че следващото нещо, което създадем заедно, може би също ще бъде на високо ниво. Естествено, ще опитаме да повторим. Променено ли е сега мнението ти за конкурсите и ще продължаваш ли вече с участие в конкурси след този случай? Зависи естествено, зависи от случая, зависи за къде е. Подготвяте ли в момента някоя нова идея? Имаме една идея, но отново има неща, които трябва да уточниме. Аз работя по този начин, т.е. не обичам да правим нещо без всичко да е измислено до края, без да имаме решение на абсолютно всички проблеми, които могат да възникнат в случая. И затова, понеже има още неща, които не сме да уточнили съвсем, проектът не е стартиран, но скоро мисля, че ще бъде готов. Но в съвсем скоро време, т.е. можем да го очакваме. Ще има такъв проект и ще продължавате да се развивате. Разбира се. Какво ви вдъхновява да творите? Както казах, всичко ме вдъхновява. Чета книги, гледам картини, гледам филми, гледам хора. Всичко, което може да ми даде нещо, независимо по какъв начин, независимо от изразните средства.
Мисля, че всяко от тези неща може да бъде представено по мой начин, евентуално интересно и за другите. Аз се стремя да работя първо за себе си, т.е. да постигна нещо, което ме удовлетворява като крайен резултат и след това вече, ако другите го харесат, е окей. Ако не го харесат, аз продължавам нататък, но не се съобразявам изцяло с това. Диана, теб какво те вдъхновява? Абсолютно всичко. Хората от улицата, изкуството, картините, един магазин, една дреха, един акцент, един звук. Абсолютно всичко може да ме вдъхнови и по цяла нощ аз мога да мисля за нещата, които ще създам в бъдеще. Аз мисля в момента поне за 3-4 авторски проекта, дай Боже да се случат. Но ние сме перфекционисти и наистина нещата се случват малко тежичко, малко бавно, още повече ние нямаме помощ от никъде. Сами си реализираме проектите и затова се случват и малко по-бавно. Ти си бил в чужбина сега на това събитие. Какво според теб е по-различно там от това, което се случва тук? Къде е разликата и защо не успяваме да стигнем до това ниво? Толкова години вече. Аз мисля, че можем да стигнем. Може би ни липсва малко самочувствие. Аз мисля, че има специално аз ужасно много талантливи колеги, които работят на много добро ниво и може би трябва да се представят малко повече. Наистина смятам, че тук има страшно много добри фотографии, които могат да покажат без абсолютно никакво притеснение всичко, което правят навън и то да бъде адекватно на това, което се случва там. Какви са препятствията и спънките пред един творец, когато застане на тази сцена? Трудностите са там, където си ги създава сам човек. Тоест, ако ви искате да бъдете харесван от публиката, това е вашия проблем. Ако искате да работите за себе си, може би ще ви бъде по-трудно, т.е. да задоволявате себе си. Материалните трудности и други пречки, които се срещат, за мен не са чак такъв определящ фактор, защото в крайна сметка те са преодолими, но човек трудно може да надмине себе си. Така че това е най-големия стимул, който имам пред мен. Тоест, винаги да успявам да направя нещо по-различно. Диана, аз исках теб да те попитам, учи ли се човек да гримира или се ражда с това призвание? Зависи. Ако говорим за бюти грим, разбира се, има си стандартни техники, които човек може да научи. Но за да бъдеш наистина добър и талантлив гримьор, това няма как да го научиш, тъй като трябва да имаш индивидуален подход, да усещаш всеки един модел. А когато вече говорим за креативен грим, когато говорим за авторски проекти, там трябва да си творец. Това няма как да те научи някой. Аз няма как да не се възползвам да те попитам какви са новите тенденции в грима за този сезон. Новите тенденции бяха малко скучнички в отминалият сезон, но сега навлизат едни много интересни ретро-визии от 50-те години, червени устни, драматични очни линии. Тоест, така връща се добрия стар холивудски стил. Аз самата непрекъснато го презентирам с фирмата, с която работя. Дори вече започнах да се обличам аз самата и да се гримирам в този стил, защото наистина го обичам. Той е много красив, атрактивен, но е за смели дами. За или против многото грим си ти? Категорично аз съм против многото грим. Разбира се, когато сме на едно наистина светско събитие, на вечерно парти, ние трябва да изглеждаме перфектно гримирани, но това не значи, че трябва да злоупотребяваме с грима. Всичко трябва да е поставено умело, на място. В България се наблюдават така малко изкривени разбирания в това отношение. То по отношение на младите девойки през деня, те ходят твърде много гримирани и леко злоупотребяват. И накрая едно пожелание от двама ви към зрителите на Face Control. Моето пожелание е следното. Нека всеки да прави това, което обича, ако има възможност и да не спира да развива себе си и нещата, които прави. Това е. Аз искам да пожелая на всички на първо място да са здрави, да вярват в себе си, да следват мечтите си, защото човек наистина е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Няма лимити. Аз много ви благодаря още веднъж за гостуването. Отново ви поздравявам с този успех, който сте постигнали и ви пожелавам още много такива. Благодаря. Това беше всичко от Face Control и нашите 90 минути за тази седмица. Аз съм Гери, прекарайте приятно остатъка от неделната си вечер. Чао!